предаването Сутрин с нас на 16 юни ни гостува един от участниците в 17-та Международна лятна академия, която се провежда в Стара Загора тази година, иначе организатор Саварна Интернешнъл. В студиото на предаването е диригента Дейвид Морхаус. Ще ни превежда Соломон Петков, за което благодаря за този превод. Здравейте! Да кажем, че малко факти за тази академия. Както знаете, тя се провежда във Варна, 17-та поред. Има много добро сътрудничество вече и с операта в Стара Загора. В тази академия участват 11 студенти, които са избрани предварително, и 4 диригенти, които един от тях е в студиото на предаването, Дейл Морхаус, който е и преподавател в университета в Канзас. Нали така? University of Missouri at Kansas City. В Канзас, да. Университетът Мисури в Канзас. И сега очакваме с интерес това, което ще направи той. Това е Мадам Бътърфлай на сцената на Стара Загора, на операта в Стара Загора. Well, I'll be stage directing, the regista. Да, аз ще съм всъщност директор на самото представление, но иначе режисьорът. So the conductor, the maestro, is in charge of what you hear, and I'm in charge of what you see. Диригентът е всъщност той всъщност управлява това, което чувате, звуковата част, докато той управлява това, което виждате. Сценичното част. Как се избират малко повече факти от тези, които аз добавих? Какво липсва от краткото ми резюме за академията? Could you tell me anything more about the academy? From what I've said already. Well, we have audition singers from around the world. Ние имаме студенти, които се явяват на кастинга от целия свят. So, one Madame Butterfly is Japanese. Така че една от Мадам Бътърфлай е японка. And the other is Czech. А другата е от Чехословакия. And we have Americans and Canadians as well. Също така имаме американци и канадци. And then our local Bulgarians who are helping us. И вече нашите местни българи, които ще ни помагат също. От Старозагорската опера ли? From the Stara Zagora Opera? Yes. Да. Добре. Как избират тези студенти? Как се избират? How do you actually audition the students? We have video auditions that they send us. Ние правим видео кастинги, които те ни изпращат предварително. And then we ask for recommendations from established professionals in singing and opera. И след това вече искаме препоръчителни писма или видеа от професионалисти в тази област. Има ли в годините някаква тенденция от някои държави да имат по-голям интерес или да бъдат избирани да са по-добри? Well, I think our program is best known in USA. Мисля, че нашата програма е най-известна в Щатите. So, and the range of experience is varied from students to established professionals who have sung this opera before. И също така има голям диапазон от разликата в опита, голяма разлика в опита между тези, които те първо влизат и тези, които имат голям опит на сцената. But we're here to experience how you make an opera happen. I'm from a large city in America, Kansas City. От голям град в Америка, от Канзас Сити. Over 1 million people. Повече от 1 милион души в града. We are known as a center for the arts. И ние сме известни като център на изкуствата. We have a fine opera company. Имаме доста добра опера, компания за опера. But they only give 16 performances in a year. Но те правят само по 16 представления за една година. Това е доста по-малко, отколкото Старозагорската опера прави. That's way less than the Stara Zagora Opera has. Yes. Да. So that's why we are here. И това е причината, поради която ние сме тук. И какво това възможно ли е да се случва в град, който е 10 пъти по-малък? Yes. Да. Харесва ли ви, че има такова голямо количество? Do you like there's such a big amount of things happening? Yes. We love that you have your orchestra. We have a great orchestra. Че имате такъв добър оркестър. Ние също имаме добър оркестър. They play 70 performances in a year. Но те участват в около 70 представления на година.
And a wonderful ballet company, but they give 20 performances. Също така една невероятна балетна компания, които пък правят около 20 перформанса за една година, 20 представления. So the arts do not have the same support in America that Bulgaria gives it, and the people do not support it as strongly as your people do. So. Изкуството не получава такава голяма подкрепа в Америка, както в България, и хората не са в чак такава голяма подкрепа, както тук. Това е изключително очудващо за мен. That's extremely shocking for me, extremely strange. Защото в България пък непрекъснато се оплакваме и критикуваме държавата за това, че няма достатъчно добра подкрепа към оперното изкуство и въобще към изкуството. И че все по-малко хора ходят на опера. Lesser and less people are going to the opera. Yes. Well, that's sadly true, but it's still значи better в Америка още по-зле. Да, за съжаление това е истина. Yeah. No. Yeah, so our people will go to rock concerts and maybe theater and musical theater. По-леко изкуство, може би се търси повече. Да, това, което той каза, е, че хората ходят повече на театъри, на концерти, на такъв вид изкуство. Мюзикали. Да, мюзикали. But only the 5 largest cities in America have opera that go for many months. Metropolitan Opera in New York. Но само 5 най-големи града в щатите имат възможност да поддържат по-голяма честотност в изпълненията, като пример, и повече представления, като например Метрополитен опера в Ню Йорк, Chicago, San Francisco, в Чикаго, в Сан Франциско, Хюстън. Това ли са оперните центрове? The opera centers in America. Yes. Най-големите. Да. Имате ли усещането, че и впечатлението по-скоро, че като цяло има криза в оперното изкуство в целия свят? Well, I think it constantly needs to change. Мисля, че постоянно това трябва да се променя. But in America yet we have a very narrow view of what opera companies should offer, of the type of opera. В Америка има така доста тясно виждане за нещата, за това как трябва всъщност да изглежда оперното изкуство и как трябва да бъде операта. And I think it will need to expand to include Phantom of the Opera and Les Miserables and също мисля, че това трябва да се разшири самото виждане на хората, които правят опера, да включат произведения като Фантомът от операта, Клетниците. А защо мислите, че тези поглед на какво се дължи? What do you think that is that? Why is it happening? Well, largely there is so much more competition with going out to experience something. There's internet, there's television with many channels. Има доста голяма конкуренция в това, когато искаш да преживееш нещо, и имаш толкова много възможности в интернет, в различни канали, можеш да гледаш постоянно. And in America, political statement, when we have so many guns, тъй като имаме много оръжия, our streets are less safe. Улиците ни не са чак толкова безопасни. You know, why will older people who love the arts go out and put themselves in danger or inconvenience when they can stay home and watch on television? И защо мислите, възрастните хора вместо да седят вкъщи и да гледат телевизия или да виждат нещо по интернет, биха си направили труда да излизат при условие, че не е безопасно? Да, и това го има. Последните два ужасящи случая в щатите го доказват. С масовите стрелби. Да, и терористи. Дори в дома ми. Аз съм всъщност от Орландо. Вие сте от Орландо. 5 of our singers are from Orlando. 5 от нашите изпълнители и певците ни са от Орландо, които участват в академията. Сега, които са тук в България? That are in Bulgaria now. Yes. Да. Our soloist Saturday morning giving the voice recital is from University of Central Florida in Orlando. Изпълнителката, която ще направи соловия рецитал в събота сутрин, тя е също от Орландо, Флорида. Това се приема очевидно като... Има някакъв шок от това, което се случва. Очевидно те са и разстроени. I would imagine they're probably nervous and maybe upset. The dead and the wounded in Orlando were taken to the hospital where I was born. Те всъщност ранените и умрелите от това, което се случило в Орландо, бяха отведени в болницата, в която аз всъщност се бях родил. Може би един въпрос, който не е свързан с операта, но защо се случи това според вас? Какво мислите? Well, it's a terrible shock. Това е ужасен шок.
I think it's important fact we have too many guns. Мисля, че един от фактите, които предразполага към това е, че имаме прекалено много оръжия. Yeah. He bought the guns 4 days ago. Той всъщност със стрелец е закупил оръжията преди 4 дни. Съвсем свободно. Just Freely. Yes. Да. And he had been under suspicion from the FBI. Той също е бил под разследване, бил е заподозрян от ФБР. But gun, no problem. Но за оръжията няма никакъв проблем. Няма проблем за оръжията, но има огромен проблем за сигурността в щатите. There's no problem about guns, but there's a big problem about safety in the States. Yes. Да. Добре. Така, наистина, аз си позволих да задам тези въпроси, защото целият град, всъщност, целият свят, по-точно, съпреживяваше тази трагедия в Орландо. Taken a part of the tragedy. Yes. Actually. Condolences. Yes, we have sensed the unity of people from all over the world. Това, което успяхме да усетим е единството на хората от целия свят в тази трагедия. Тази трагедия, абсолютно. И докато тези омразата и нетолерантността и тероризма може да се случи така, че да унищожат това, което сме градили векове, нашата цивилизация. Затова, да. On the other hand, Но от друга страна, the day afterwards, денят след това, I thank the Stara Zagora chorus because they let us deal with our grief by joining them in trying to create something beautiful and with meaning. And they are so gracious to us and welcoming us. It just means the world. Благодаря на хората от операта и на хора от Старозагорската опера, тъй като те поднесоха своята съпричастност и успяхме да направим на другия ден нещо много красиво и да подготвим спектакъла. Да, ако това беше и моят преход, че ако смъртта ще разруши планетата ни и тероризма, ние трябва да се опитваме да го крепим цял с изкуството и с красотата и с творчеството. Абсолютно, да. И след смъртта винаги трябва да има красота в изкуството. И това почва от детството, нали така? Yes, absolutely. Да, абсолютно. So we need to improve our education system to always include the arts. Имаме нужда да подобрим нашата образователна система, винаги да включва изкуствата. По какъв начин държавата не е съпричастна към това в Съединените щати? The nation is not actually taking a part of what's happening now in the States. Well, hopefully there are a lot of words and not very much action yet, and hopefully that will change. Причината, поради която нещата стоят така, както са, е, че има прекалено много приказки и не чак толкова много действия. Но се надяваме, че това ще се промени. Да, колко познато. That's familiar. Yeah. Има ли разлика в начина на оперното образование в Съединените щати и в Европа? В различни школи? The schools and the way people do opera in America and Europe? Yes, I think so. Да, мисля, че има. We don't decide the directions for careers, I think, as early as you do. Може би ние в Америка не решаваме толкова отрано нашата посока в кариерно развитие, както в България. Education remains very general and the same for all students, no matter what their strengths and interests are. Образованието е доста всеобхватно и доста обширно до една голяма възраст, в която вече учениците учат общи предмети, извинете. And only when they turn 18 and begin college do they really focus in on career education. И до тогава фокуса върху образованието не е чак толкова върху силните им страни и едва когато навършат 18, те вече могат да се насочат към желаната от тях дейности и кариерно развитие. Да, разбираме разликата. Сега, вашите студенти с какъв мотив се занимават и въобще как са решили да се занимават с опера? Yes. Well, for many it's their first time in Europe. За много от тях това е първи път в Европа. So they are learning many things. Така че те научават много неща. The excitement is every activity is an adventure. Вълнението е, че всяка една активност, всяко едно действие, което предприемаме, е приключение. Buying a coffee. Да си купиш кафе.
getting cold medicine, Да си вземеш някакво лекарство студено, crossing the street. да пресечеш улицата дори. So every day is new and fresh. Гледаш ли футбол? Всеки един ден е нов и свеж. Did they watch football? Soccer? Европейско има сега, не толкова. Because there's the European Cup Yes, going on. yeah. Да. Защото тук Actually, се гледа. Kansas City has a good soccer team and they love soccer. Всъщност в Канзас ние имаме много добър футболен отбор и хората обичат футбол, All of America, not yet. но в Америка все още не сме го обикнали толкова много. Това го знаем, да. Добре. We know that. But we liked our women when they won. Ние много се радвахме, когато нашите жени спечелиха световната. Браво на вас. Yeah. Congratulations. Добре, отново се връщаме от приключенията We're going back в операта. В операта the има ли opera. приключения за тях? Are Има ли there нови adventures in the opera for your students? Are there предизвикателства? any new challenges? Well, language. Езикът. Our Japanese soprano does not speak English or Bulgarian. Интересното, което е, че нашата японката, която е Чочо сопрано, сан, тя всъщност. не говори нито български, нито английски. Yeah, we don't speak Bulgarian. Ние не Much at all. говорим български. Японски също. Yeah. And in America, that makes us angry at visitors when they don't speak our language. And people here are so gracious with us. И по принцип в Америка, когато някой не говори нашия език, ние се изнервяме, обаче тук хората в България са доста любезни с нас. But we are using the sets and costumes of the opera at Stara Zagora. Това, което правим, ние използваме всъщност целият декори и костюмите, които Старозагорска опера ни предостави. But I am choosing a more traditional action for the opera because this is many of our singers' first time. Но аз избирам малко по-различен подход, тъй като това е първият път на много от нашите изпълнители. For example, here in the production, normally black and white movies are a part of the production of Madame Butterfly. Примерно в традиционната продукция на Мадам Бътърфлай участва доста една голяма редица от черно-бели филми на лента. That Madame Butterfly herself watches these movies, and that's how she imagines America. И самата Мадам Бътърфлай в представлението гледа тези филми и по този начин тя си представя как всъщност изглежда Америка. So it's a great idea, Това е страхотна идея, but it probably won't, I have never seen it in America, and our singers will never use it when they come back there. но аз това не съм го виждал до сега в Америка и нашите изпълнители може би няма да го направят също като се върнат в Америка. So I am doing something more traditional, like they may use at home. Така че аз искам да направя нещо по-традиционни неща, с които те са свикнали от дома. Тоест, ще бъде класическа постановка. So it's going to be на classical Мадам Бътърфлай. performance. Yes. Да. Yes. Как ще се превъртят две различни раси, да кажем, японка и чехиня в Чочо сан? How do you think in Как се правят two с тях different двете? ethnicities are going to fit in Chocho-san with having a Japanese singer in a Czech singer? Well, I think it should be a wonderful combination. Our Czech soprano has sung the opera twice before. Мисля, че това ще е страхотна комбинация. Нашето чешко сопрано, тя е пяла тази постановка, това изпълнение го е изпълнявала 2 пъти. So combining all of the ideas Така че като with комбинираме всичките идеи Bulgaria and America also. и така, като комбинираме и България и Америка също. Yeah. I think they will each be different, but the same, enough. Може би те ще се чувстват по различен начин и ще изпитат различни неща, но накрая ще се получи нещо, което ще усетят по еднакъв начин. And one thing I believe in the show, there are 2 Americans in the show. Има 2 американци в шоуто. The young Navy lieutenant who marries Madame Butterfly, Младият морски лейтенант, който се жени за Мадам Бътърфлай, but he's not very serious about the marriage. но не е много сериозен за брака. And then there is an older diplomat. И има също един възрастен дипломат. And I think he understands the world better. И си мисля, че той разбира света по-добре. And so he is trying to speak on Madame Butterfly's behalf and say И той се she is опитва serious. да говори от името на Мадам Бътърфлай, да каже, че тя е сериозна в нейните намерения. And later he tries to tell Butterfly that she should marry the Japanese prince who is interested in her and give up the so he understands the world. И след това този възрастният човек, той се опитва да накара Мадам Бътърфлай да се ожени за японски принц, тъй като той също е сериозен и той е човек, който разбира света. So hopefully we show that not all Americans are
are bad. Така че искаме да покажем, че не всички американци са лоши. Студентите имат ли така вече професионалната подготовка на интензивните репетиции, на напрежението? Do you think students have the necessary professional experience and performance activity that in the preparation for the На репетициите? Yes, well, some are learning on their feet. Някои се учат в движение. Повечето. And that's part of the purpose of the academy. И това е част от целта на самата академия. Is that this is how professional opera is done around the world. Така се прави професионална опера по целия свят. And these are the expectations of you if you begin a career. И това са очакванията върху вас, ако ви искате да започнете кариера и развитие в това изкуство. Да, това предугаждате ми следващия въпрос. So you're already talking about my next question. Какви качества трябва да изгради в себе си човек, който да стигне до високите сцени, до върха в оперното изкуство? What sort of qualities на какво ги does учите? a person who wants to go high need to develop in themselves? Well, discipline. На първо място дисциплина. Interest in languages. Да се интересуваш от езици. Of course, great understanding of music, of singing. Разбира се, голямо разбиране в музиката и в пеенето. Possessing a beautiful voice that they train well. Да притежаваш добър глас, който е също добре трениран. And a growing understanding of the stage and of acting. И разбиране, което е растящо в зависимост от твоят опит, което се отнася до сцената, до поведението на сцената, до актьорското майсторство. Another reason for the academy is that we have two casts, and our young Americans sometimes are paired with one of the professional singers here, and so they can watch and learn someone who sings this production, who understands, and they get better by watching. И в Америка имаме две групи и по-младата група от хора, които се занимават с опера. Те гледат в Европа вече успелите и реализиралите се професионалисти и те се учат от тях чрез гледане. Има няколко много известни български имена в световното оперно изкуство. There are a few very famous Bulgarian people. Да, може да се каже, че има българска школа. Не знам дали ще бъде точно. В областта на операта. Of singing? A school of singing? Имам предвид, че е школа, че са много... От една малка държава са излезли толкова много големи гласове. Веселина Кацарова, Красимира Стоянова, Борис Христов, И те самите казват, че цената на успеха обаче е много висока и много тежка. И там на върха е много трудно. Студентите знаят ли това? They are the greatest international stars in the world. I mean, what they do is amazing. Това, което те правят е невероятно и те са в топа в световен мащаб. When I was a student in Vienna, когато аз бях студент във Виена, I would stand every night to watch them sing. Всяка вечер стоя до късно да ги гледам да пеят, как пеят. Yeah, and so they're the best. Така че те са най-добрите. Добре, очакваме Мадам Бътърфлай. Само да кажем датите. Madame Butterfly, so let us tell the dates. The 25th на 25 and 27th и на 27 of June. Юни. Here at the Opera House. Тук в Старозагорска опера. Заедно с професионалните музиканти на Старозагорска опера. Alongside with the professional musicians from the opera. Yes. Тази комбинация ще можем да видим. So we're going to be able to see that combo. Yes. Имат ли сценична треска? Do they have like some sort of scenic fever and are they nervous about the... Oh, nervous, excitement. Има същевременно притеснение и вълнение. I have taught in many summer programs where Americans come to Europe, in Graz, Österreich, Eisenstadt. Преподавал съм в доста такива школи и академии в Европа с американски студенти, като в Грац, в Австрия, Verona, Orvieto. And none offer the opportunity that we have here to come into a professional opera house and try and understand their system and perform along with them. Това, което имаме тази уникална възможност да дойдем тук с всичките професионалисти от Старозагорска опера и да работим заедно и да направим нещо заедно. So we hope to get the word out. Така че се надяваме да разпространим новината до всички.
in our hemisphere and get в цялото полукълбо. if singers truly understand the opportunities here. We don't know Bulgaria well. И ние не познаваме България чак толкова добре. Yeah. And so I am... Както и публиката, която well ще дойде, не познавате, да, българската публика. The people that are coming, the audience, you don't know it as well. So Right. It's something new. Right, yeah. Да, така е. So I'm sending Facebook pictures and posts every day Аз изпращам снимки по Фейсбук и всеки ден. of the beautiful opera house, the beautiful hotel, the walk. За красивата опера, за хотелът, Yes, за улиците. how much there is in Stara Zagora, and Колко do not be в Стара afraid. Загора. Some Americans are afraid to come to Europe because of the refugees. Някои американци се страхуват да дойдат в Европа заради бежанската криза. Усещате ли, че има някакво напрежение по време на полета и по време на летищата? Има ли нещо по-различно от преди, което сте виждали? По отношение на мерките? Пак се връщаме на тази тема, но тя е... Но целият свят, в крайна сметка е... Yes. Well, I feel safer here. Честно казано, тук се чувствам по-безопасно. You know, again, our families were worried for our students. И разбира се, семействата на студентите бяха загрижени и притеснени за тях. And then all the violence happens at home. И след това всичкото това се случва от дома в Орландо. So, and if they haven't traveled, they think we're in danger if a policeman is killed in Paris. That we in Bulgaria are in trouble. Това, което се случва в Америка, че ако примерно някой полицай е убит в Париж, всички започват да се стресират, въпреки че ние сме в България. Именно, да, защото Европа е някакво по-основно, така, по-общо понятие за американците. Общо понятие. Yes. Да, а в Париж се случиха и такива неща, да. Yeah. Но да се чувствате спокойни, Стара Загора е спокоен град. Beautiful, yes. И дано да имате прекрасни условия за работа. Да видим. Thank you. Да видим една наистина прекрасна мадам Бътърфлай обстановка, която вие ще видим, да. И ние се надяваме и да дойдете пак. And we invite you again. Thank you. I would love to come back. Радвам се, благодаря за поканата. Да, и студентите смятат така. I hope that the students think so too. Oh, thank you. Благодаря. Успешен, по-скоро приятна работа днес. Успешна работа, ползотворна. Success in your work. Good luck. Thank you. И успех на премиера. In bocca al lupo, in Italian. На италиански. Yeah, so just into the mouth of the wolf. Се вика, нали, да влезеш в устата на вълка, или в България казваме на лъва. When you stand on the stage, all the red seats look like a wolf, the inside of a mouth. Когато застанеш на сцената, всичките червени седалки, които виждаш пред себе си, изглеждат като устата на един вълк. Може би първите 5 минути после изчезва това усещане. Maybe that's just for the first 5 minutes. Well, yet. But our answer for in bocca al lupo is crepi lupo. May the wolf die. Значи crepi lupo, което означава да накара вълкът да умре. И накрая да се появят онези страхотни аплодисменти на финала на... Добре. Exactly. Yes. Хубав ден ви желая. Благодаря ви, че бяхте с нас. Успешен ден и на вас днес в четвъртък на зрителите на предаването Сутрин с нас.